Здравейте, здравейте! Ето, че отново петък и е време за следващото раздаване, което започваме в нашия канал. Точно преди, сега ще ви кажа, около 35 минутки завършихме предното ни раздаване, което трима от вас спечелиха. Именно това беше геймърските слушалки, които бяха тип-тапи, мишката с мауспада и клавиатурата. Като дори след малко и клавиатурата пътува към своят нов притежател. За тази седмица наградата е следната. Не какво да е, а именно... Какво е това, бе, чат? Именно HyperX Cloud Alpha. Чисто нови слушалки, които са предоставени от наш много така редовен зрител, който обаче респективно пожела да запази пълна анонимност, като разбира се ще уважа на 100% неговото желание, няма да кажа кой е. Много така добре познат човек от стрима, редовен зрител и не на последно място човек, който подкрепя канала и стрима. Набързо, сега няма да отварям слушалките, разбира се, абсолютно чисто нови са. Ето тук се вижда, че не са отворени, ето за да видите самата фабрична лепенка отгоре. То всъщност така, можем ли да ги дръпнем? Не позволява да се дърпат. Няма да натискаме, за да съответно не нарушим, да скъсаме нещо. Но с две думи, за какво става въпрос? Абсолютно геймърски, отново giveaway. Слушалките, между другото, са страхотни, много предпочитани в геймърските среди. Dual Chamber Advantage, Signature Comfort, като разбира се имаме и вграден микрофон, както се вижда тук. HyperX Dual Chamber Driver, Memory Foam, т.е. Memory пяна на самите наушници, и микрофонът поддържа Noise Cancelling, т.е. елиминира странични звуци, бучене от вентилатори, примерно от климатици, бучене на компютъра, лаптопа или каквото и да било друго. Тук имаме стикер, който казва, че има абсолютна съвместимост с хромбукове, като съответно слушалките могат да бъдат ползвани на компютър, на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series S и X, Xbox One и Nintendo Switch. Тоест, каквото и устройство да имате, можете да ползвате самите слушалки без абсолютно никакви проблеми. Още един път ги показвам да ги видите. Разбира се, слушалките са при мен от няколко дни вече, може би от началото на седмицата, просто изчаквах така удобният момент да започнем да стартираме със самото раздаване, а и все пак да приключим с раздаването, което имахме от предната седмица. Тези от вас, които не са достатъчно запознати с самият модел, едно бързо търсене в очичко Google и можете да видите за какво става въпрос. Не изпускайте шанса си, наистина, отново страхотна награда. Баче, обръщам се лично към теб, защото 100% гледаш това видео. Отново, аз ти изказах и благодарностите, нали? Но все пак искам да го направя и във видео. Благодаря ти за така готината постъпка, готиният жест и само напред и нагоре, братле. Така, разбира се обаче, какви са условията за участие и колко време ще продължи самото раздаване. Днес сме петък, като раздаването ще бъде до следващият петък. Задължителните неща, които трябва да бъдат изпълнени. Трябва да сте абонирани за канала, задължително с камбанка, която камбанка да бъде отбелязано с получаване на всички известия. Не за друго, по този начин няма да изпускате нито сутрешни, нито вечерни стримове. Естествено, трябва да бъдете и част от нашия Discord сервер, като както предния път, така и сега ще намерите директен линк за сървъра долу в коментарите, още първият коментар, който ще бъде закачен от мен. Оттам ще намерите секция Giveaways. Натискате и ще видите съобщението, което съм написал за самият giveaway, за самото раздаване на слушалките. Съответно, аз ще съм дал реакция на самото съобщение с емотиконката, която ще бъде за самото записване, и от вас се изисква само и единствено да натиснете върху самата емотикона. По този начин ще харесате самото съобщение и ще можете да участвате и в самото раздаване. Това е нещо, което взехме като решение заедно с чата, т.е. няма да могат да се добавят десетки различни емотиконки, като по този начин, разбира се, ще елиминираме и повтарящи записвания. Не че има как да минат, защото се проверяват,
тези от вас, които бяхте днес на самото раздаване, което се случи на живо, видяхте, че доста така силно филтриране направихме и като цяло такива неща не минават тук, но все пак супер елементарно, супер упростено, абонамент към канала в тубата, натисната камбанка с всички известия и присъствие в Discord сървъра, като натискате върху емотиконката секция Giveaways, което ви дава и билетът, който ви е необходим за записването. Това е! Отново страхотна награда. Пожелавам още от сега успех на всички и да видим! Айде, до следващото!